Здравейте, уважаема жури, уважаема публика, казвам се Данаил Христов и днес ще ви говоря за това как се прави злато, което на латински се нарича аурум. И този начин на правене да не изисква много средства, независимо какви ресурси. Шибам се, не съм намерил такъв начин, не знам да са го намерили все още. Ще ви говоря за връзката между природната медицина и съвременната фармация. Тя е съществува. Постоянно сме се сблъскваме с всякакви паразити и други неща. И човешкият организъм е една отворена система. Има имунна система, която ни защитава, но тя не може да ни защити от всичко. Ето тук се включва природната медицина и ресурс, който ни предоставя природата, ние да можем да правим лекарства и да можем да се лекуваме. Така се изразява и връзката с нещата в фармация. Защото, например, в този пакет има биоти, които се виждат. И ако не напредвахме, нямаше да може тези билки да ги направим в по-компактна и удобна форма, като например е това хапче, което да ни помогне и да ни спаси в даден момент. Сърцето е главният орган в нашия организъм, което движи кръвта ни. Тя ни доставя кислород и така ние живеем. И съществуват лекарства, които се наричат статини и те предотвратяват натрупването на холестерол, който е вреден и пречи за работата на сърцето. А ако то не работи както трябва, ще имаме проблеми. Всички можем да си усетим сърцето, което тупа. Ако то тупа, значи ние сме живи